Здравейте, с още от деня. С определената от президента Румен Радев дата на парламентарния вот на 4 април започна ясното отброяване на времето, в което политическите заявки вече се превръщат в политически послания към избирателите. Важни стават и въпросите за възможността за участие във вота на всички български граждани, както и гарантирането на сигурно и достоверно отчитане на резултатите от гласуването. За това ще говорим днес в още от деня. И още, може ли исторически извори и артефакти да помогнат в диалога между България и Република Северна Македония. Вижте кои са гостите. За изборните правила и технологии в година на два вота. Разговор с вицепрезидента Иляна Йотова. И още, защо професор Николай Овчаров настоява за кампания в чужбина, която да покаже фактите от историята в спора с Скопие. Вицепрезидентът Иляна Йотова вече е в студиото. Здравейте и добре дошла в нашето предаване. Добър вечер и за много години на всички колеги от Българската национална телевизия и на всички наши зрители. Благодаря, госпожо Йотова. Днес Стратегическият съвет на президента разпространи едно становище, в което казва, че обществото ни се нуждае от промяна на управленския модел и оздравяване на отношенията между гражданите и държавата. Какво означава подобна промяна и как президентската институция може да инициира такава промяна? Ако ми позволите едно малко обяснение, съвсем накратко. Това пресъобщение и тези изводи са направени след едно много широко обществено обсъждане. Преди това стратегически център изработи свой документ, предложи го на една от интернет страниците, за да може да чуем и мнението на хората, защото в крайна сметка това се прави за всички нас, българите, и за българската държава. И това, което е пред вас, виждам нашето пресъобщение, всъщност са изводите от това своего рода допитване. Какво искат хората? Определено не харесват начина, по който живеем. Не харесват начина, по който се управлява българската държава. Искат много по-значимо участие в взимането на решения по важните въпроси, които предопределят общото ни бъдеще. Не харесват това, че във всички класации, не само в рамките на Европейския съюз, но и, за съжаление, сред нашите съседи, все сме на последните места. И по отношение на бедността, и по отношение на това, че в България има най-много млади хора, които нито работят, нито учат. И по отношение на неравенствата, и по отношение на ниската ни компютърна и интернет грамотност. Всички онези всъщност факти, които са написани в един документ на държавата, нашето развитие, прогнозата за развитието ни до 2030 година. Искат промяна, определено. Демократична страна сме, парламентарна република, скоро предстоят парламентарни избори. Нека с гласа си да направим тази промяна. Това всъщност е, как да кажем, вашата заявка, вашата констатация преди парламентарния вот или е заявка за нещо друго, което ще инициира президентската институция? Знаем, че президента Радев има идеи за промени на конституцията, които още не е огласил. Преди да стигнем до констатацията, това преди всичко е един много-много дълъг разговор, който започнахме още преди две години в консултации с различни обществени кръгове, които в малки нюанси, но горе-долу отношението, изводите, до което те стигат, пише днес и в това пресъобщение. А що се отнася до това, как се отнася с парламентарните избори, самата вие преди малко казахте едно много ценно изречение. Президента каза датата за изборите, от тук нататък ход са политическите партии. Техните послания трябва да чуем. Трябва да чуем какво предлагат, за да се смени именно този политически модел, заради който и извън на допитването хората бяха на улиците вече и са на улиците вече почти 200 дни. Към кого е насочено това пресъобщение, освен към българските граждани? Към политическите партии, към политическите сили, които ще участват в изборите и които вие искате да провокирате по този начин? Няма по-добър и достоверен адрес от българските граждани. Всички останали, разбира се, ние сме на разположение, когато искат нещо да попитат, когато искат да направим допълнителни консултации по различни проблеми, са добре дошли. В изводите на документа се казва, че са необходими конституционни и законови промени. Казах и преди малко, и вие потвърдихте, че президента има такива идеи за конституционни промени, но той не ги огласява. Забави ги с огласяването. Ще стигне ли времето във вашия мандат, от който остава точно една година, за да може да бъдат обсъдени тези промени, да бъдат лансирани и евентуално да бъдат вкарани в ход? Вижте, вашия въпрос има точно две страни. Ние смятаме, че ще стигне времето. Това е преки отговор на вашия въпрос. А що се отнася до това, защо още не са обявени? По две причини. Едната причина е това, че беше направен един
много нелеп опит, и това е може би много меко определение, да бъде вкаран проект за нова конституция, който получи не само съответното отношение на българското общество, но и на международните ни партньори, най-вече на Венецианската комисия. Аз не се притеснявам да нарека този опит гавра с българската конституция, защото не мога да нарека по друг начин проекта, който се пише на коляно, който нито една юридическа общност не си позволи лукса да застане зад него, даже определени известни юристи в нашето общество, както и документ, в който човешките права са най-отзад, а преамбюла се пише след като се напишат останалите текстове. В тази атмосфера, начинът по който управляващото мнозинство подходи към промяната в българската конституция, беше обиден, за да може и президента да представи своя проект. Това е едната страна на въпроса, а втората е, ние се надяваме наистина, че след едни добри избори, прозрачни и честни, това за което се правиха и всички тези консултации повече от 13 месеца, ще има едно стабилно мнозинство, стабилно народно събрание, стабилно правителство, което наистина ще могат да се проведат разумни, достоверни, не случайно подчертавам, и наистина много резултатни дискусии за промяна в българската конституция, в нашия основен закон. Наблюдатели, социолози, политолози казват, че не ни очаква много стабилен парламент, защото в него ще влязат много политически формации и трудно ще се състави правителство. Нещо коренно различно от това, в което вие се надявате, на което може да предложите вариант на конституция. Нека да не говорим с хипотези и с така предварително зададени идеологеми, защото в нашата най-нова история е имало парламенти само с три политически сили и тогава правителствата са падали най-леко и най-бързо. Така че нека от сега да не предрешаваме, нека да оставим българските граждани наистина да имат възможност да гласуват и следващото народно събрание наистина да отразява волята на хората, а да не бъде повлиян от страхове, било то с пандемията, да не бъде повлияван от непрозрачен вот, от купени гласове, от корпоративен вот и други практики, за които сме се нагледали през годините. Едва тогава ще можем да говорим за това, кой и как ще състави това правителство. Президент естествено ще направи своите консултации, както е по закон. В едно свое интервю преди няколко дни вие прогнозирате колко партии ще влязат в парламента, определяте ги като 6. Дали вярно ви цитирам, ще кажете вие. Какво ви дава основание да мислите така? Не ги определям аз. Аз съм много внимателно чета съображенията, изследванията на социологическите агенции, на водещи социологически агенции. Това е така средностатистически резултат, който поне няколко агенции в България дават. Ако се изпълнят тези прогнози на социолозите, това именно ще обрече съставянето на кабинета на по-труден процес. Мислите ли, че това ще бъде един дълъг процес, който може по някакъв начин да наруши стабилността? Ролята на президента ще бъде много голяма в този процес, защото при него ще бъдат направени всички тези консултации. Трябва да се направят наистина много разумно. Аз съм сигурна, че ще има и компромиси, ако за това питате, защото сега точно България има нужда наистина от едно много стабилно правителство с много стабилна подкрепа, не само в Народното събрание, а и обществена подкрепа. Грешно ще бъде, ако една голяма част от желанията, от предложенията, които правиха хората, протестирайки на българските площади, не са представени по някакъв начин в следващото Народно събрание. Колкото по-разнообразен е този парламент, за мен лично, толкова по-стабилно може да бъде това правителство. Защо имаме такава голяма необходимост? Защото аз смятам, че 2021 година трябва да бъде годината на възстановяването на българската държава във всяко едно отношение. Ние в момента се лутаме между това какво да изберем, какъв тип икономика да изберем. Не сме си представили още дори в рамките на това Народно събрание плана за възстановяване. Говорим как ще трябва да изхарчим едни 12 милиарда, които ще вземем от Европейския съюз. Само, че никой до този момент от изпълнителната власт, от управляващо мнозинство, не ни е казал колко в крайна сметка тези хора, които правят финансовите планове, бюджети и така нататък, е заделил за това възстановяване. В какви приоритетни области? Защото плана, който господин Томислав Дончев представи, е наистина един добър препис на европейските документи, но това не е достатъчно. Какво като там пише, че 37% трябва да отидат за зелена икономика? Ми то това е правило на Европейската комисия.
Всяка една държава си записва. Смятате, че тези 37%. Конкретиката е изключително важна в този процес? Много е важно. Затова, когато президента предложи един от четирите проекта, които да влязат в този план, в тази програма за възстановяване, беше именно за тази въздушна спешна помощ. След това много медии направиха репортажи и се видя, че жалко е. Единствената държава, в която не разполага с такова средство. Тоест, ние имаме нужда от разговор какво трябва да влезе в този план за възстановяване. Каква държава искаме след 5, 10 или 15 години? Защото кризата нанесе много щети, но тя даде точно и тази възможност да преобърнем представите си за това къде е България и какво искаме. Къде искаме да бъде страната ни, за да си останат и хората у нас, а не да бягат с чужбина на горбет. Вие говорите за диалог, за разбирателство и за сближаване на позиции, но не беше ли именно острото политическо противопоставяне и реакцията на президента да свали доверието от кабинета причина сега да бъдат толкова полярни позициите и трудно да се сяда на една маса? Консултативен съвет по национална сигурност не е имало доста отдавна. В отиващия си мандат на това Народно събрание, на това управляващо мнозинство и на изпълнителната власт, наистина трябваше да мине време, за да разберем, че няма как да имаме пресечни точки. Ние имаме друг поглед и друга философия за това как трябва да се управлява страната. И когато вие започнахте разговора с тезите от това обществено проучване за смяна на модела, е точно това. Хората искат да знаят защо и как се взема едно решение, пълна прозрачност. За нас вече не са... Минаха времената, в които са бяха достатъчни да се разходиш сред избиратели, да покажеш как си направил един път или една магистрала, да произнасяш монолози от едно превозно средство. Нали? Този тип продуктово позициониране на политиката вече отмина. Хората в България искат не само да гледат, хората в България искат да участват в правенето на тази политика. И ние сме точно на тази страна. Аз и президента Радев. Няма как... Какво казвате? Какво имате предвид като конфронтация между институциите? Институциите, в крайна сметка, се правят от хора. От политически програми. Очевидно, ние не можахме и не виждам как можем да намерим пресечна точка. Призива за мутри вън не беше ли едно крайно политическо противопоставяне и един призив, зад който нямаше обяснения за това, което става. Знаете ли, колкото и да ми е жалко през всичките тези 10 години в моята политическа биография като евродепутат, мислех, че отдавна сме се разделили с подобни определения, защото минахме през много тежки изпитания, висеше ни над главата мониторинг и, за съжаление, продължава. Не сме се покрили със слава и в последния доклад на Европейската комисия за върховенството на закона. Така че да определяме това като самоцелно политическо противопоставяне, просто не само не е честно, то не е вярно. Първо, това е лозунга, това е призива на хората, които протестират. Не само тези, които излязоха на площадите, а тези, които и по някаква причина си останаха вкъщи, но подкрепяха младите хора от площадите. Второ, ако макар и не с тези думи, с толкова радикално изречение, всъщност това е преценката и на нашите европейски партньори, колкото и да съжалявам да го кажа на глас, защото аз съм била също от хората, които смятахме през всичките тези години, че трябва да работим в обратната посока и в интерес на истината бяхме стигнали твърде далеч в това желание. За съжаление, имаме връщане назад. Отворихте много широко ветрилото на консултациите, които предхождаха обявяването на датата за изборите. И именно стъпвате точно на това, че трябва да се чуят мненията на всички в този политически процес. Какъв беше обаче критерия за подбор на политическите партии и организации, с които да се водят тези консултации? Защото в президентството беше поканена партия, която е в процедура на заличаване, а пък друга партия, която има евродепутат, не беше поканена. А коя е последната партия, която визирате? СДС. СДС е коалиционен партньор на политическа партия ГЕРБ. Ако те имаха, може би, желанието или им беше важно и беше от значение, щяха да ги поканят в собствената си делегация. Ние не сме слагали никаква бариера пред това, нито сме искали някакви конкретни изисквания. Може би такава е оценката на политическа партия ГЕРБ за собствените им коалиционни партньори. А що се отнася за другата партия? Вижте, ние имахме два критерия.
Единият е, разбира се, партиите, които имат най-голям шанс да влязат в следващия парламент. Отново пак върху някакъв среден резултат от социологически проучвания. И второ, партии, които са заявявали своята активна позиция и които са си давали труда през всичкото това време да изпращат свои становища по един или друг въпрос в президентската администрация. 4 април, а не 28 март. Защо беше изместена с толкова малко датата и защо беше толкова важно да бъде преместена? Знаете ли, аз ще ви отговоря на този въпрос, макар че вече няколко пъти отговаряме, едва ли чакате от мен новина в отговора. Но преди това позволете да направя така едно наблюдение. От момента, в който президента подписа указа за 4 април, всъщност единствено политическа партия ГЕРБ и една астроложка не са доволни от тази дата. Всички останали политически партии извън парламента, вътре в парламента, казаха, да, добре, това е право на президента, той подписа указ, оттам нататък започва нашата работа. Дали тя ще бъде чрез законодателни промени в изборния кодекс, разбрахме, че и това няма да се случи, ще правят други промени през други закони, или това ще бъде подготовка за предизборната кампания, всяка една партия решава. Една седмица, даже ако щете, беше и жест от страна на президента. Госпожа Караянчева каза, че една законодателна промяна необходима има само една седмица, за да я прокарат в парламента. Ами ето е тази една седмица, имат я, нека да направят така, че законодателните промени да обезпечат и гарантират факта, че българските граждани ще отидат да гласуват без да ги е страх. Без да ги е страх от заразяване, без да ги е страх от манипулации и от това, че някой ще им открадне гласовете. Гласуването по пощата е възможност повече избиратели в чужбина да гласуват. Това е аргумент, който застъпи президента след консултациите. Другият, който се така споделя от управляващите, е, че за подобна организация времето няма да стигне, а и че могат по този начин да бъдат лесно подменени резултатите от гласуването. Какво е вашето мнение? Ще ми дадете ли само една минутка в повече в отговор на този въпрос? Знае, че ни е ценно ефирното време. Но нека да се върнем малко назад. Президента започна консултациите за промяна в изборното законодателство пак с цел честни, прозрачни и свободни избори още през декември 2019 година. За COVID дори още не беше чул някой. Малко преди това искам да припомня, че Корнелия Нинова в качество си на лидер на БСП също се опита да започне такива консултации и всички тези срещи и консултации бяха продиктувани от факта, че след местните избори имаше 600 000 невалидни бюлетини, което за една малка България твърде голяма цифра. Втория кръг консултации президента продължи през януари 2020 година. Тоест, искате да кажете, че 13 месеца не са достатъчни, за да се промени изборното законодателство, ако има воля в управляващото мнозинство. През това време отхвърлени са законопроекти на БСП, отхвърлени са законопроекти на ДПС, отхвърлени са законопроекти на политическа партия Воля. За да се стигне в крайна сметка до там, откъдето сме тръгнали преди 5 години, отново да се постави под въпрос машинното гласуване, защото неговата история започва от 2014 година. И с днешна дата, малко преди да вляза във вашето студио, проверих, ние все още нямаме и договор подписан за машините от съответната фирма. Тоест, искате да кажете, че ни консултации са закъснели при положение, че се водят 13 месеца. Е, колко месеца трябва? Аз си спомням, понеже вие се връщате назад, спомням си при президента Росен Плевнелиев, когато той настоя да има електронно гласуване и въпреки, че тогава той беше издигнат и подкрепен от партия ГЕРБ, мнозинството не се съобрази с него и електронно гласуване не се случи. Просто правя един паралел и се връщам назад, както и вие се върнахте. Паралелът ви, госпожо Бретенова, е като риторичен въпрос. Очевидно в това мнозинство и в тази партия не искат да имат друг начин на гласуване. Те дори върнаха обратно предишно решение да има само машинно гласуване, сега ще има смесен вид гласуване. По смесен начин ще се броят бюлетините. Тоест, това е едно нежелание, освен хартиеното гласуване, да има друг някакъв вид гласуване. Нещо повече, очевидно и там има разминаване в самата партия ГЕРБ, защото през лятото, когато господин Томислав Дончев поиска кредит на доверие от протестиращите и каза, трябва да направим консултации, правителството трябва да продължи да работи, трябва да бъде стабилно, за да можем да обсъждаме и гласуването по пощите, и други проблеми, които поставяте,
Той по този начин каза, успокойте се, ние мислим по темите, които вие ни поставяте. Днес обаче същите тези теми и същото това предложение на господин Дончев е окачествено от неговите колеги като екзотика. Какво да ви кажа повече, какво да коментираме повече? Вие така отправите критики към управляващите, но имате опит като народен представител и като евродепутат. В момента кредита на доверие, който българските граждани дават на Народното събрание като цяло, те не разделят политическите партии на управляващи и на опозиция като цяло, е изключително ниско. Не смятате ли, че вина за това имат всички политически партии, които се намират в парламент? Не само управляващите, които са в конкретен момент? Безспорно. Връщаме се на въпроса, с който започнахте. Смяната на политическия модел преминава и през смяна на работата на самото Народно събрание. Пред вас стои в мое лице един от най-заклетите парламентаристи. Аз смятам, че това е най-удачната система в една държава. Организация и система. Но един парламент трябва да заслужи доверието на гражданите, защото от решенията всеки един от нас трябва да чувства, да усеща и да разбира какво прави този парламент, за да живее той по-добре. За съжаление, точно това у нас не се случва. И за да не абсолютизираме нещата, защото се позовахте на мой опит, за съжаление тези институции търпят критика много и на европейско ниво. Ето, виждате сега и във вашата емисия преди малко чух за плана за вакциниране. Ето, ще има съвет онлайн на президент и министър-председатели в края на тази седмица, защото и по тази тема Европа буксува. Нещо не е наред, нещо не е домислено. Но от качеството на националните парламенти зависи и качеството на европейските институции. Това е една от моите констатации за тези 10 години в Брюксел. А за съжаление, у нас това не се случва, но за сметка на това пък само след няколко месеца ще има парламентарни избори и наистина трябва да внимаваме кой ще ни представлява в Народното събрание. Още много въпроси бях подготвила към вас, госпожо Йотова, но не ни стигна времето. Искам и се обаче един последен. Много македонски граждани получават българско гражданство. Знаем, че вие сте човека, който подписва документите финално. Промени ли се броят им, когато се изостри противоречието между България и Скопие по отношение на общото ни историческо минало, по отношение на антибългарското говорене и по това безпрецедентно запалване на българския флаг? Знаете ли, няма как да ви отговоря на този въпрос, нито конкретно, нито общо, защото от момента на тези събития, т.е. изострянето започна есента на миналата година, от момента пък, в който един гражданин подава молба за друго гражданство, минават почти 2 години, така че няма как да ви дам никаква статистика в това отношение. Но въпросът е много по-сериозен в два аспекта. Първо, че ние имаме наистина една много твърда и консенсусна позиция в България по отношение на преговорите в Европейския съюз с европейските институции по отношение на Република Северна Македония. Тя няма различия. Тя започна още формирана с консултативната среща при президента Радев. Продължи с общата позиция, рамковата позиция на Министерски съвет. Тук обаче има един много голям пропуск, който даде своите горчиви плодове. И този пропуск е, че ние почти 1 година пропиляхме шанса и пропиляхме времето да обясним тази позиция на нашите европейски партньори и да ги спечелим на наша страна. И това е моя упрек към българската дипломация на най-различни нива. Защото когато се развихри това напрежение и този скандал и се започна тази размяна на реплики от двете страни на границата, всъщност нямаше нито една европейска държава, която да вземе българската позиция, което е много жалко. Разбира се, предстои още много работа в тази посока. Аз се надявам, че ще намерим вариант, в който да продължат преговорите за членство на Република Северна Македония. Нека да припомня, това беше успешния акцент на нашето председателство като държава, председател на Европейския съюз и ние не бива да се отказваме от това. Още повече аз виждам 2 варианта. Или ще настояваме в рамковата програма за присъединяването на Република Северна Македония, наистина да има една глава 35-та в преговорния процес, макар че то сега е различно с клъстерите, които бяха определени, но тя да бъде последна. Да. И през целия преговорен процес да се следи дали се спазва договора за добросъседство, за да и ако нещо не се спазва, това означава да се обезмисли целият преговорен процес. Или в първата част на тази нова форма на клъстерите в така наречените основи, ясно да се запише какви са изискванията към страната, за да се спазва договора. Госпожо Йотова, благодаря ви за това гостуване. Темата ще продължим след малко. Ето как продължаваме.
Защо професор Николай Овчаров настоява за кампания в чужбина, която да покаже фактите от историята в спора с Скопие? Професор Николай Овчаров е тук в студиото. Професор Овчаров, кои са неоспоримите доказателства, с които вие искате да водим европейска кампания и кампания в целия свят и да убедим света, че България е права в историческия спор с Македония? Нека първо да започнем от това, с което свърши вице-президента, именно за това, че действително ние пропуснахме доста време. Ето защо с тези неоспорими неща, които дано да имаме време да ги скицираме поне. Времето е малко, но можете да ни обясните. Моето предложение и на така на някои колеги е действително тая кампания, колкото и да е закъснела, да я направим. Имам предвид именно в европейските столици, естествено главните, в Съединените щати и така нататък, да бъдат организирани по подобие на нашата мисия в България, която с професор Павел Павлов правихме по време на председателството и беше много успешна, само че свързана с Северна Македония. Едно представяне на българските позиции и пресконференции преди всичко с хората, с вестници, с медии и така нататък, на които да бъдат пояснявани нашата позиция. Имаме време и трябва да го направим това. Казвате да се води тази кампания с вестници и медии. Само по медиите ли или в научната общност, на форуми, организирани на държавно ниво? В научната общност с македонските колеги няма какво да спорим. Видяхме яловите усилия на историческата комисия. Общността, историческата общност и още е сериозното учене в света отдавна са на това мнение. Няма наука, която да признава тези неща, които македонците искат. Казвам го най-сериозно това нещо. Говоря за сериозна наука, естествено. А иначе спорове с македонските колеги ние може да си водим до Пантивек. Сега, нека все пак да кажем няколко думи, защото аз днес направих една пресконференция. Битолския надпис го давам само като едно начало. Много пъти сме говорили, включително в това студио за него, но е ясно, нали, че самият цар Самуил или по-скоро неговите наследници се наричат... Нашите зрители можаха да видят и документален филм, който показахме. Точно така. Самодръжци, български и така нататък. Обаче нашите опоненти излизат с това. Да, обаче 10-11 век, средновековието, това е още няма народност, няма национална държава, което е така, действително. Затова аз днеска посочих някои неща, които на нас учените са известни, но хората малко ги знаят. Ако могат и нататък да ги пуснат нещата, ще видим някои кадри, в които аз показвам неща, открити от нашия голям корифея на българската историческа наука, Йордан Иванов, който по времето след Илинденското въстание обикаля тези области и открива невероятни неща, излезе в неговата книга «Български старини из Македония». В случай аз пускам именно възрожденските паметници от 19 век, като се започне от книгите, виждаме книгите на основоположниците на така нареченото македонско възраждане, всъщност то си е българско в онези земи. Това са Йоаким Кърчовски и Кирил Печунович. Това са нещо като Паисий и Софроний и Врачански за нашите земи, които пишат на тези страници, на първите страници, че пишат на препростейши български език. А печатите, които виждаме, за съжаление, по голямата част от тях са унищожени след сръбската и гръцката окупация на македонските области след Първата световна война. Това е когато вече започва българското възраждане в югозападните български земи. Всички искат да покажат своя български произход. Като започне от църковните настоятелства, църковните дружества, това е борбата за българската църковна независимост и се стигне до различни аснафи. И на тези печати, нали, които виждаме в момента, е написано, примерно, папукчийски еснаф от Скопие, от Прилеп, от Крива Паланка и така нататък. Навсякъде обаче се добавя думата български. По най-различен начин, тогава още правописа не е напълно изяснен. Бугарски, български и така нататък и така нататък. Говорим за времето след 1900-та година. Не, говорим за времето на 19 век, на българското възраждане. Защото именно по времето на възраждането в цяла Европа, нашето, нали, естествено, малко по-закъсняло поради османското робство, тогава се формират нациите. И по този начин се избива точно този зъб на македонизма, в който те ни обвиняват нашите медиевистите, че говорим за едно отвлечено далечно време. Всъщност, времето, за което говорим, са от 1810 до 1880-90 година, формирането на българската нация. Запазене и апелът на македонските българи от 1878 година, това е точно годината между Сан-Стефанския договор и между Берлинския договор, който усъкътява България, в който те искат
да се присъедини Македония към освободената българска държава. 21 дружества такива, български дружества се подписват от Скопия, Охрид и така нататък, се подписват с печатите си отдолу, които са запазени. Този апел е запазен. Естествено, обаче България е разкъсана безвъзвратно. Водиме тези ужасяващи войни, които съсипват и българската икономика и българския народ. Но в края на краищата ние говорим днес, и с това искам да завърша, за историята. Никой не отрича, че днеска има създадена македонска нация, език и така нататък. Но всичко това става именно през последните десетилетия. Вгледаме ли се малко по-назад, ние виждаме как тя се формира на базата на българската народност и на българският език. И защо не трябва да отстъпваме по никакъв начин? Защото ако ние отстъпим, нека да си представим какво ще стане след това. Примерно, да речем, пускаме ги по този начин в Европейския съюз. Още на първото заседание бъдещият македонски евродепутат ще стане и да каже: а в Пиринска Македония на какъв език говорят? Това, което ви казвам, не е случайно. Блаже Конински, това е всъщност до днеска основоположникът, не основоположникът, а авторът на граматиката на македонски език. Последното издание от 86-та, ако не се лъжи, 986-та година. Там той пише черно на бяло, разбира се, на техният македонски език, че освен в Македония, езикът, македонският език се говори и в съседните области, в Гърция и в България. А кои са тези области? Пиринска Македония. Слушам ви, защото сте много увлекателен събеседник и ще продължаваме да го говорим, кажа, защото нямаме много време. Ние ще продължаваме темата, защото тя е изключително важна. Искам и се още веднъж да кажем. Кампания в Европа... Това е моето предложение. Това е моето предложение към правителството. Между другото, през министър Ананиев, аз вече съм го направил. Знам, че премиерът има благосклонно отношение към тази идея, но не трябва да го направим. Няма да почнем утре, разбира се. Аз смятам, че с професор Пламен Павлов, който е много голям български историк, с един филолог, нали, който трябва да обяснява проблемите на езика, ние може да го направим. Това не струва кой знае колко много средства. А македонците, северните македонци, вкарват огромни средства. Преди време аз в труд направих, даже бяхме издрили с професор Павлов, сайтовете, които те активираха в последно време, само и само да плюят България и да прокарват своите позиции. В това отношение, наистина, както и вице-президента Йотова забеляза преди малко, ние сме поизостанали, но в края на краищата ние сме готови да наваксаме това изоставане. Добре, благодаря ви много, професор Овчаров, за това, което споделихте в нашето студио. Така се разделяме. Останете с последния печели. Довиждане!